Здравейте! След кратко прекъсване от моя страна се завръщам отново към албума, който е първи стъпки в амигурумито, и днес ще плетем half double кроше, се води на английски. В схемите се съкращава по този начин. Ето така. В схемите, които са на руски, се води полустолбик с накидъм. Ето така, по този начин се съкръщава. И сега ще ви покажа как се изплита самата бримка. И така започваме. Значи днес ще плетем half double кроше или на български полувисок пълнеж. Аз в това видео ще използвам помощно акрилна прежда и кука 2,2 мм, като цяло за всички начинаещи препоръчвам първо да се пробвате с помучна прежда, защото се виждат по-хубаво бримките, и след това естествено вече можете да пробвате и с тази така нашумяла плюшена прежда, но пък специално за начинаещите, когато учите, това е по-добрият вариант, защото виждате по-хубаво бримките. И сега започваме. Когато в схемата имате едно от двете означения, това означава следното нещо. Намятате на куката ето така по този начин и в бримката минавате през двете. Загребвате и на куката имате трички. Отново загребвате прежда и ги сплитате трите заедно. Ето така по този начин, и това нещо се води half double кроше или полустолбик с накидъм. На български полувисок пълнеж. Отново показвам, намятате на куката, промушвате през бримката, загребвате прежда и след като имате 3 бримки на куката, загребвате и промушвате. Така, ще го покажа още няколко пъти, за да може да си го упражнявате заедно с мен. Намятате, промушвате през бримката, загребвате прежда, получават се 3 на куката и заедно ги изплитате. И ето така по този начин вече можете да плетете half double кроше, полустолбик с накидъм на руски и полувисок пълнеж на български. Надявам се видеото да ви е полезно. Можете да пишете в коментари дали сте успяли да си изплетете тази бримка, дали ви е било трудно.